Хелоу, здрасти! Тази седмица черешката на тортата вдига кубатурата. Жената, която доказва, че няма невъзможни неща и стана най-красивата омъжена българка през 2014-та. Анита Мейзер. Най-надарената писателка в страната. Калина Паскалева. Плеймейтката, която спира да забърква скандали и започва да бърка манджи. Моника Валериева. Актьорът, който отби службата си в театъра на армията, за да се превърне в един от най-търсените наемници – Явор Бахаров. И човекът оцелял в джунглата, в къщата на Биг Брадър и българския футбол – Ваня Джаферович. А както винаги, всичко се случва под погледа на трюфела на българската кулинария – Иван Манчев. Здравейте! Намирате ме в най-емблематичния 5-звезден хотел в София да си оправям декорацията за вечерята, на която ще бъда домакин. За първи път ни посрещат на пикник на закрито. Много обичам масите да изглеждат красиво, въпреки че, както всички знаят, моите готварски способности са сведени до минимум. Известна съм със своя кускус с масло и сирене, но тази вечер ще ми помогне помощник главния готвач на хотела. Заедно с него ще подготвя вечерята. Мисля, че обстановката ще е така лъскава, лустрирана, ще е хай. Позна, доста ще е хай. Реших да посрещна моите гости на 19-ти етаж в тази зала, защото гледката е невероятна. Вижда се Витоша, страшна газария. Свещници, свещи, да им е тежко, да им е газарско, да се чувстват комфортно. Бяла покривка, кръгла маса, да може всеки да си разкаже своите тайни. Най-вече пред мене и обещавам никъде да не ги публикувам. Мисля, че сме много готина, свежа, млада компания и мисля, че всичките участници много ще се постараят. Да приготвям вечеря за Моника Валериева и Явор Бахаров си е... Хутово! За непознатите, Калина си има стара закачка с Явор и Моника. Така да се каже, хранили са се и преди. Представете ли си сега гостите да почнат да ме целят с камъни? Ти едно време, що се държа така с мен? Айде, вземи са този камък в главата. Надявам се да няма проблем, естествено. Освен ако не ме снима с скрита камера, не знам, тогава може би пак ще се върнем на старото. Дай, дръж и така, но я нахраних аз преди време, сега ще видим тя. Скоро ще ме нахрани. Това е помощник главния готвач на хотела Петър Николов и аз днес съм какво? Стажантче. О, Пепи, здравей! Ма защо им помагаш на тези хора? Остави ги те да си готвят сега. С теб ли ще те оценявам? Значи... И днеска ще те скъсам от работа, защото тук, що ти написах менюто, можеш, ако искаш да го прочетеш, ако разчиташ моя кръснопис. Да. Салата с кариди. Сьомга с картофено пюре и зеленчуци, с соево маслен сос, говеждо филе с пюре от грах, печен карфиол и сос шарон. За десерт... Това аз трябва да го сготвя. Ще се опитаме ти да го сготвиш, а за десерт ще използваш тази хубава машина за шоколад и ще направиш най-хубавите бомбони. Това ти е списъка с продуктите. Успех! Време е за пазар. Хайде да пазаруваме. Мисля, че Калина е спокойна, че не изпада паника, знае точно къде, какво, къде се намира. Не съм влизала тук от години. Изобщо не знам кое къде се намира. Специално за пазаруването Калина се е справила сама. Мисля, че... И какво да мисля? Чай, че тук ми си загуби мисълта. Какво да мисля? Загубена мисъл в района на София. Последно е забелязана да излиза от главата на Моника Валериева. Една мисъл имаш и тя избяга. Може ли такова нещо? Ти да видиш. Сьомга пушено, филе нарязано, сьомга филе нарязано. Понеже не знам дали трябва да е пушена или сурова, ще взема и от двата вида. Да не ми се скара после, че даже и с един пазар не мога да се оправя. До тук май доста трудно ти върви пазара. Написани са ти пищовите,
Казвам ти какво да готвиш. Сега и там, ако объркаш нещата, не знам какво ще изготвиме накрая. Сиропът, това е филетационката. Сиропът. Тя добре изглежда, но да, като имаш предвид, че аз не разбирам ти, каквото и да ми покажеш, всичко е супер. Нямам никаква представа от грамажа, така че се надяваме, че половин килограм ще стигне за 5 човека. Ако не, няма да ям. Така, повядай. А сега как да си избера скаридите или пак да разчитам на тебе? Аз ще ви покажа, да. Отиваш в Искъра с кепчето и оттам скариди ще извадиш. Трябват ми за салата. От суровите или от бланшираните? Как трябва да бъдат, сурови или бланширане? Още един сурови, въпрос, чийто отговор не зная. Само проблеми с този пазар. Какви си взимат? Сурови най-много, да. Да. Скаридки. Повядай. Много ти благодаря. Сега трябва да купим зеленчучета за салатка. Трябва ми карфиол. Ами, мисля, че ще пазари в по-нестандартни магазини. И много взискателно ще избирам продуктите. Ако знае как да ги избира, ще ги избира. Въпрос повишена трудност. Как да разбера дали е хубав? Смятай, щом толкова бавно избирам един карфиол, за другите неща колко време ще ми трябва. И май, може би този става. Според мен, че е амбицирана да покаже, че освен хубава жена, е и добра домакиня. I'm coming! Виж колко неща купих. Ева да ти помогна. Няма да те лъжа, малко ме гледаха като индианец в магазина. Надявам се да съм се справила добре. Вече сме на мястото, където ще се доказваме днес. В кухнята. Как е карфиола? Карфиола е добре, за разлика от краставиците. Това не им хареса. Ми тия са... Аз не знам ти какви харесваш. Къси, дебели. Затова съм си взема. И тънки, и дълги. И с кои ще работиш. Важното е да са твърди краставиците, иначе само проблеми. Затова съм си взела от двата вида. Поне доматите са хубави. Добре. Браво. Какво ще кажеш за телешкото? Телешкото ти е много хубаво. Познай дали аз съм го избирала. Със сигурност не си, като гледам краставица. Телешко не си със сигурност. Това ще е сьомгата и почвай да я режеш на парчета. А, как? Вземи и тия две ръкавици, да, защото с тия ногти... Прав си, прав си. После гостите няма да ядат нищо. Кой няма да яде? Гостите ти. А те мислиш ли, че добре, ще се усетат? Ти като им кажеш, че аз съм готвил и те всичко ще си хапнат. Да, абсолютно. Те въобще няма и да повярват, че съм ти помагала, ама... Ами преди аз ти може една тарама. Хайверче нещо на препечена филийка, нещо такова ми се яде. Пали колата и отивай до Гърция, там имам страшна тарама. Така. Имаме ли 5 парчета? Имаш. Точно така. Едното е за бебенце. Ще си го ям аз. Не е за бебенце. Ние сега ще го напълним. Ще видиш колко готино ще стане. Добре. Първи опит успешен. Здрави са ми пръстите. Не знам, що си мисля, че ще е нещо фюжен кухня, така, дето изглежда много добре и са малки порциики. Слагаш. Uh-huh. И леко. Леко каза, за да не се ударя, не за да чукам леко, нали? Не за да не се удариш, а за да не скъсаш месото. Пази си все пак пръстите. Няма да е типичното женско ястие риба, сьомга или... Поне аз очаквам изненади от тази вечер. Картофено пюре с лек аромат на трюфели. Слагаш го тук. Да. И? И завиваш. Стигни го. Трябва да станат мини бомбички. Готово. А така извивай. Тя би се подготвила с някакво интересно предястие. Може да е навивала разни такива прошута. Не знам, нещо интересно. Слагаме ги за... А защо не мога да го отворя? Като алуминиевата дограма се отваря. Просто завърташ дръжката и отваряш. Ето мога 10 минутки на 100 градуса. И как го затварям? А, добре. Личи си, че за първи път го правя. Сега ти трябва да овкусиш месото. Дали не е по-добре да сложа една престилка преди да стана цялата... Веднага ще ти дам, така ще да приличиш на готвач. Да. Ако престилката правиш на готвача, всички щяхме да сме виртуози. Сега слагаш сол и пипер.
от всякъде. Трябва да го сложиш в това пликче. После ще го вакуумираме и ще го сготвиме в тази, с тази машина. Так му се чудех тя за какво е. Тя се казва термоплюнжор. Готви на ниска температура във водна баня. Добре. Старт. Искам да бъдеш смела. Е, смела, май, защото много точно, не обичам сол. Така. Върти. Ако не се сложи сол, какво ще няма стане? Няма да е вкусно. За основното наистина не мога да предположа нищо. Мисля, че ще е така по-изискано, по-така аристократски нещо. Така. Надявам се да няма много кичи такива неща, защото това не е точно моя стил. Това е вакуумашина, да. Ще вакуумираме месото и после го пускаме в водната баня. Готово? Няма. Пускай в машината. Няма риск да се очиста, нали? Няма никакъв риск. Цялото филе да е във водата. Готово. Супер! А сега е джакузито. За салатата сигурно ще е нещо пролетно. Пролетно, лятно, лекичко си го представям. Със сигурност, нали? Това е цвета на салата, да е лек. А сега какво да правя? Сега трябва да обелиме домата. За целта хващаш домат с малкия нож, правиш дупка. Yes. Замахнем с това и правим така. Хоп, хоп. Разбрах. Само ли да не се нарежа? Моля се да не се нарежеш. Аз пък ще приготвя врялата вода. Чеца. И се моля. Да падам ли на колене да се моля? Това е скандално, което ме караш да правя, виж. Това е скандално да режем домат. Не знам кое е по-скандално. Сигурно да режем краставици. То стана като... Не знам каква дупка. Давай, мали. Ние ще правим все пак белени домати, не пюре от домати. Ама според мен домата е виновен. Не съм виновна аз, защото се старая. Точно така е. Я се стегни малко. Много ясно, че домата е виновен. Не си ти. Нали? Точно така. Давай още малко. Браво! Много добре. Защо, бе? Защо ме караш да правя такива сложни Давай. Неща? Най-вероятно ще измисли нещо много изчанчено. Мисля, че няма да са краставици и домати, със сигурност. Котлон, вряща вода, нещо с което да извадиш домата и вода със след, за да спреш варенето. Пускаш си домата и броиш до 7. Аз броя до 10, но на нея да е по-лесно, до 7. Вадиме и го слагаме в леда. Това упражнение аз трябва да правя. Enjoy. Калина не ми изглежда като жена, която може да готви. Сега може да се лъжа. Това е първото ми впечатление. А, пръскаш. Излизай, излизай. С ръкавицата. А, така с ръката, не с ръкавицата. Страх ме. Давай, това е вода. Да, ма пари. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Това е най-лесният начин за пелене на домати. Да. Взимаш и го режеш на 4. Със същия нож махаш семките. Предпочитам не толкова лека салата. Да е малко по-хранителна. Не обичам, докато чакам основното, да съм гладна. Пази пръста. Да, защото ножа много остреля, ама виж, той е мек. Това колко време ще ми отнеме според тебе да го правя? Така, че гледаш колко съм сръчна. Може би около час. Пази пръстите, моля те. Няма да се порежа. Да, знам. Искаш ли да ти помагам? Да. Ти ми помага също от тестрани да се порежа. Да. Доматите ни са готови. След рекламите продължаваме да готвим. И сега една пинсета и започваш да махаш семките. И да се лигавим. Ай, гадост. А, червена точка. След което събираме младата и готина компания на една маса. Стане голяма издънка, усещате ли? Мисли и още как. Давай, давай, давай. Ето, браво. Не знам защо така се напих. Днес черешката на тортата е в... най-емблематичния 5-звезден хотел в София. Където Калина Паскалева ни е приготвила... страшна газария.
свещници, свещи, да има тежко, да има газарско. Освен газарско, ще трябва да е и вкусно. За тая работа Калина си е повикала професионална помощ. Това е помощник главния готвач на хотела Петър Николов и аз днес съм какво? Стажантче. Сега трябва да обелиш краставиците. Твоите любими корнишони. Да. Тя ми струва, че е човек, който яде по-скоро навън. Не ми прилича на готвеща жена. Ще ме прощаваш, ма ти не знаеш, че аз добре се справям с белачката. Не знам дали я държа правилно. И сега една пинсета и започваш да махаш семките. То по този начин трябва да белим краставицата с острилка за моливи. На по една. Искам да ми обясниш, като извади сега тази пинсета, за какво е, защото сигурност не е за това. Но си не е точно за това, е да махаме семките. Ние така ги махаме всички семки в кухнята на краставиците. Точно така, виждаш ли, хоп? С пинцетата? Да, честито. Не беше, кун се. Вземи една лъжица. Това може би да е за някой стажан да се подиграваш с него, да го накараш това да го направи. Да, мисля, че салата ще е някаква изискана, че малко по-така ще е за... Няма да е така само нещо нахвърлено, домати и краставици и такива неща. А, така. Просто застани е така. Така. Палеца тука. Ето така. Слагаш си го отгоре. Стой са, не се стягай. Не се стягай. А, така. Така. Това е супер неудобно. Мисля, че е голям шемет. Така много забавно се я представя. Мисля, че се хили много по време на някакви нейни издънки, ако прави. Защо ме караш да го правя това? Така ще реши доматите после. Представям си кифла с малко кученце, която не може много-много да борави с... в кухнята. Но може би и не е така, не я познавам наистина, но си я представям с малко кученце от чихуахуа. Доста би отивало едно чихуахуа. Но сега Калина е с карида в ръка, горе-долу със същата големина. Можеш да чистиш кариди? Цял живот това съм правила. Тогава поиграй си малко с тях. Ай, гадост! Така, има проблем. Трябва това да го цепнеш малко. Дали искам да го виждам? Дали искаш да го ядеш и да го дадеш на гостите ти? По принцип ям всичко, каквото да ми предложи, ще ям и ще ми хареса най-вероятно. Само да не е супа студена. Най-много мреза студена супа. Така че надявам се да няма супи. Не искам да го вада. Остави ми го, аз ще го извада. Е, не се лигава, гнусно е наистина. Край нас и децата се научиха да чистят с кариди, а ти... Трябва да ги запържиме с каридите. Тиганът ти е горещ. Ох, много пръска! Добре, участвах и в този процес. И тук като наблюдател, то не. Нищо, че много ме е страх от тиган и олио. Може би ще има и месо, знам ли, може и патешко, може и поешко. Нещо по-изчанчено, няма да е пилешко, нито пък риба. Машината изпищя, месото ми е готово. Месото на Пепи е готово, ти само го гледаш. Така че да се заемаме с основното ястие. Да, средно изпечено. Е, това е 21 век. Машината ти готви телешкото. Не е нужно ти много да се напрягаш. Как разбираме, че е готово? Като го пипнеш, виж, не е нито меко, не е нито твърдо. Като го запечеме, ще има вкус на печено. Да. И цялото месо вътре ще бъде с един и същи цвят. Сега остава да си намеря и мъж, за който да ги готвя те всичките неща и ще бъдем прекрасни. Няма да го повторя. До тук това, което виждам, мисля, че мъжът ти ще е все гладен. По-добре си намери някой, който ти го сготви. Например, Пепи. Виж колко добре се справя. Стигнахме до най-приятната ми част. Шоколада, шоколадовата ни машина и сега ще правим бомбони, бомбони. Аз обичам всичко свързано с шоколад. Сигурна съм, че ще остана доволна от десертите на всички участници, ако не ми поднесат мляко с ориз. Пусти педала и почвай да пълниш. Давай, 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 а така. Още малко ли да го пусти? Давай още. А, така и сега ще пуснем да вибрират, а ти ще го поставиш там.
Стисни педала, да не счупиме машината. Трябва да излязат балончетата, да излезе въздуха, за да може да слегне хубаво шоколада във формичките, за да ни се получат много хубави бомбони. Сигурно ще е някаква торта гараш. Не знам, нещо тортичка ни се даде на мене. И сега какво да го направя с този банан? Какво да прецениш? Ако се счупи под струята? Аз ще го извадя. Е, това вече е топ. Това вече е червена точка. Ще има закачка в десерта, сигурна съм. Червена точка. Напускаме за кратко Калина и шоколадовата фабрика и бързаме за срещата на гостите.